Човечеството е приковано в асиметрични конфликти с институциите на властта. Колкото по-силни стават те, толкова по-безпомощни ставаме ние. Колкото повече слава събират те, толкова по-безславно обедняваме ние. Колкото по-бляскав е техния спектакъл, толкова по-сиво е нашето ежедневие. Колкото по-стабилни са техните структури, толкова по-нестабилни са нашите животи. Проблемът не е в хората с власт, а в самите институции. Без значение кой дърпа юздите, търпим все същите ежедневни унижения и социални неравенства. Не е, че те не работят. Това просто е тяхната функция. И никаква реформа на парче не може да ги поправи. Трябва да преосмислим всичко, следвайки една съвсем нова логика. За да промениш всичко, започни от всякъде. Когато войната продължи достатъчно дълго, тя става невидима. Вече не можем да видим колко военизирано е станало нашето общество. Границите, пропусквателните пунктове, оценителните системи и методите за възпитание. Вместо силата върху нашия собствен живот, имаме върховенството на властта. Каква е разликата между силата и властта? Работниците, които се трудят, имат сила. Шефовете, които им казват какво да правят, имат власт. Наймателите, които поддържат дадена сграда, имат сила. Хазяинът, който притежава нотариалният акт, има власт. Армиите притежават сила, генералите притежават власт. Реката притежава сила, разрешението да построиш язовир дава власт. Няма нищо потисническо в силата като такава. Много видове сила могат да донесат свобода. Силата да се грижиш за хората, които обичаш, да се защитаваш и да разрешаваш конфликти. Да извършваш акупунктура, да управляваш лодка или хвърчило. Има начини да развием своите способности и да разширим свободата на другите. Всеки човек, който развива пълния си потенциал, прави подарък на всички останали. Да имаш власт над другите обаче, отнема тяхната сила. И каквото вземеш от тях, другите ще вземат от теб. Властта винаги се спуска отгоре. Войникът се подчинява на генерал, който отговаря пред президент, който черпи властта си от конституцията. Свещеникът се подчинява на епископ, епископът на патриарх, патриархът на своето писание, което черпи властта си от Бог. Полицаят отговаря пред началниците си, както съдията притежава власт, дадена му от закона. А корпорациите получават своята власт от долара. Да си мъж, да си бял, да си богат, на върха на всички тези пирамиди. Даже не намираме тирани, само социални идеи, духове, хипнотизиращи човечеството. Никога не можем да придобием собствена сила, докато я търсим чрез властта. В йерархичните системи придобиваме сила единствено в замяна на подчинение. Силата и властта са толкова свързани, че трудно можем да ги различим. И въпреки това, без свободата, силата не струва нищо. Без властта хората ще започнат сами да разрешават своите конфликти. Ще започнат да си имат доверие. Доверието концентрира силата в ръцете на тези, които го предлагат, а не на тези, които го получават. Взаимоотношенията, основани на доверие, обикновено са взаимно изгодни за всяка страна. Човек, който е спечелил доверие, не се нуждае от власт. Ако някой не заслужава доверие, защо трябва да му се дава власт? А има ли хора, на които да вярваме по-малко от политици, шефове на корпорации или полицията? Има много различни механизми за налагане на властта. Някои изискват централизиран апарат, като съдебната система. Други могат да бъдат далеч по-неформални, като социалния пол. Някои от тези механизми вече са напълно дискредитирани. Някои вярва ли се още в общественото право на кралете? Други, като частната собственост, остават толкова дълбоко вкоренени, че не можем да си представим живот без тях. Въпреки това, те съществуват единствено заради нашата колективна вяра в тях. Те са реални, но са и преходни. Съществуването на мутри, бизнесмени и шефове не е по-естествено от съществуването на императори. Не е въпрос на честност, докато съществуват механизми за концентриране на власт. Повечето от нас ще бъдат от страната на загубилите. Всички революции на 20 век само легитимираха правото да бъдеш ръководен от някой с твоя цвят на кожата, класа и вяра. Предизвикателството е да създадем пространства, в които никой няма да акумулира власт на другите. Как да си върнем контрола върху собствения живот? Държавата ни обещава права, но само ни отнема свободи. Всичко, което имат силата да ни гарантират, имат и силата да ни отнемат.
Пазарите ни възнаграждават да прецакваме другите, докато другите прецакват нас. Единственият сигурен начин да спечелим важните за нас неща е да създадем безвластнически мрежи на взаимопомощ и самозащита. Да живеем без държава не означава, че не можем да си осигурим това, от което имаме нужда. Означава да можем да си помагаме директно, а не да разчитаме на нейната бюрокрация. Да живееш без закон за частната собственост не означава да загубиш личните си вещи. Означава, че никой полицай, съдия изпълнител или пазарен срив няма да ти отнема нещата, от които имаш нужда. Ако не бяха наложените от държавата правила, нашите взаимоотношения с вещите щяха да се определят от нашите взаимоотношения помежду ни. Днес нещата стоят по точно обратния начин. Взаимоотношенията помежду ни се определят от взаимоотношенията ни с вещите. Искаме да премахнем доминацията веднъж завинаги. Не да я урегулираме с правила. Не да замениме нейния извършител с този, който я търпи. Не да стабилизираме системата с реформи. Вместо да търсим по-легитимни правила или владетели, нека намерим силата в себе си и се научим да я използваме заедно. Дори тези, които искат повече контрол върху властта си, признават, че най-ефективният начин за това е да придобием силата да действаме автономно. А още по-добре е, когато развием свой собствен дневен ред, по наши собствени правила. Нашият залог е, чрез това да освободим себе си, да намерим други, които правят същото. Победители или победени, тези пътища отварят най-богатите възможности и взаимоотношения помежду ни, които са възможни днес. В свят, ръководен от дребни деспоти, създава герои. Във време на скучно единообразие ни вдъхновява към приключения. Пред лицето на униженията на модерния живот ни предлага да си върнем достоинството. За да промениш всичко, започни от начало. Ако нещо от това разпалва искра в теб, значи може би си анархист.